Моят съвет е, като стримваш IRL контент, да излъчваш от настолен компютър на мястото, на което си, да препращаш видеосигнал от телефона си към настолния компютър по някакъв начин и да си следиш през мобилно устройство от чата. Според мен това е най-добрият вариант за IRL стриминг, защото е най-щадящ за батерията, има най-консистентно качество, нямаш прекъсване и като цяло работи най-добре. Какви са разликите? Тъй като не... Или просто сваляш това приложение като моето и то ти изнася чата, ето го. Ето го. Как се казва? Ето. Transparent Twitch Chat се казва. Просто си го тиглиш, слагаш си го, избираш там в кой ъгъл да ти пускаш го преди да пуснеш стрима и то ти ще целият чат. Има време траене там да си избираш нали колко време да ти стои чата. И да, просто го пускаш и стримваш. Даже няма смисъл да си гледаш телефона. Много по-лесно става.